Здравейте и добре дошли в епизод номер 5 в поредицата интервюта, които организираме тук от Asam Free с цел да споделим опита на тези експерти и професионалисти с вас и да ви покажем как вие може да стартирате или да се обогатите текущо в тази индустрия. Днес при нас, в нашия офис, записахме интервю с Стан Якимов, който се занимава с менеджирането на софтуерни продукти, започвайки през 2014 година през Академията на Телерик. Към момента той е Scrum Master and Agile Coach с различен опит в нормални компании, но и Upwork, което и ще сподели тук в интервюто. С силен интерес към изкуството, предприемачеството и психологията, мечтата на Стан е да обиколи света, работейки. И това е на път да се случи. Гледайте цялото интервю, за да разберете неговите стъпки за успех в Upwork и дали дигиталното номадство е нещо, което и на вас ще ви хареса. Да започваме! Стан, благодаря ти, че участваш в нашият подкаст, интервю към Asam Free с цел да разкажем малко повече за твоята история като професионалист, как извършваш тази работа, какво ти допада там, какво мислиш, че подобряваш и изобщо какво е да си фриланс програмист? Да кажем. Да кажем. За малко ще разберем. Страхотно. Много интересно, защото ние с теб се запознахме от едно мероприятие тук във Варна, а именно Нощта на предприемачите, ако си спомняш. Да. Което много интересно ми стана, когато се запознахме, ти кажа, че се занимаваш точно с фриланс, точно с програмиране, нещо, което аз преди няколко дни си мислех да се запознаем с такъв професионалист и да обсъдим всичките тези неща. След това ми каза, че всъщност стигна едно страхотно ниво тук в България професионално, че то ти е малко или много един лимит за теб и ти търсиш къде този лимит да го разбиеш, да продължиш да се развиваш. Та, ще стигнем за това, но нека да започнем с това кой си ти и с какво се занимаваш. Супер! Здравейте на всички, казвам се Стан и всъщност се занимавах с програмиране, но в момента се занимавам предимно с Agile Project Management или с менажиране на софтуерни продукти. Много просто казано. В момента работя като Scrum Master или да кажем определен специфичен вид Project или Process Management в IT сектора. Да, абсолютно. Всеки, който малко или много е в тази сфера, знае за какво означават тези неща и съм сигурен, че им е изключително интересно да разберат повече от теб за това нещо. От колко време ти влезе в този професионален свят като цяло и след това нека да кажем кога примерно ти стана фрилансър или кога изобщо ти хрумна да практикуваш това на свободна практика. Супер. Ами, значи, моето джърни общо взето в програмирането или изобщо в света на IT технологиите започна през 2013 година, когато съответно записах в Академията на Телерик тогава и съответно измина година и половина обучение, след което започнах първата си работа като програмист, така наречените девелопери. През следващите 3 години и половина съответно се занимавах с девелопмент от фронтенд, бекенд и в последствие реших, че за мен е по-подходящо да сменя и така станах или по-скоро започнах да се развивам в Agile Project Management и с комуникацията си предимно с хора. Значи това със сигурност е нещо, което ти допада и намираш своя сила в него, именно комуникацията с хора и лидерството на екип от програмисти. Абсолютно. Супер, това е много интересно, защото ще го разгледаме как това изглежда в фриланс, ремонт стайл, kind of way, а че нямам търпение да стигнем до там. Добре, как протича към момента ежедневието ти, какво се състои, с какво ти се занимаваш на ежедневна база? Окей, ами, значи
Това в контекста на фрилансинга, предполагам, или в контекста на моята професия? Ами ти към момента я практикуваш дълго една такава база и от двете страни, така че може да погледнем и едната и другата, но с фокус фриланс, за да разгърнем също може би след това. Mm-hmm. Добре, ами честно казано, това с което се занимава предимно моята професия е, както предимно споменах, с менажиране на софтуерни проекти. Обикновено, когато си в такъв тип работа, имаш екип от девелопери, с които работите в по-определен проект или по-определена задачка и съответно имате обща цел. Сега, смятам, че до голяма степен отговорностите на project менеджера или на agile professional, така да се каже, в офис средата и в фриланс средата до голяма степен се препокриват. Естествено, има много специфики, когато стане на въпрос за това дали има различия и е така. Веднага едно от различията, което мога да спомена, всъщност е, че много хора вярват в момента, че когато си project manager или по-скоро на позиция, която е people skill oriented, трябва да си близо до своя екип. Трябва да си с тях постоянно. Да, това е така и всъщност когато през 2020 за първ път реших да сменя от нормална позиция в офис и да премина в позиция, която е изцяло ремоут, си казах, добре, това наистина е шоу-стопър за мен, но нека видим как мога да подобря това нещо. И нека да видя дали мога да премина този лимит, който всъщност до голяма степен хората, които са в обществото налагат. И си казах, окей, ще опитам. И какво стана? Започнах първата си работа като ремоут. И първоначално наистина се усеща така, да кажем, дистанция или бариера. Но смятам, че всеки човек, който е добър в комуникацията, и това е ключовото нещо в неговата работа, би се адаптирал. И съответно аз как се адаптирах, ми забелязах в себе си, че за да можеш да срещнеш очакванията на бизнеса и за да можеш да срещнеш, за да можеш да изпълниш целите и съответно да си в крачка с това, което се случва в компанията и в екипа, ти трябва да си супер проактивен, по-проактивен от това, отколкото когато, нали, сме в офис или близост. Да. Говоря, например, за комуникация по, нали, по интернет. Да. Интернет комуникация. Тъй като вие не се виждате с хората, не можеш да събереш обратна връзка, фидбек за това как те се чувстваш, не можеш съответно така да има това взаимодействие. Смятам, че проактивността в абсолютно всички фриланс професии е изключително ключова. Тоест, от срещната страна винаги нали, е окей да се чувства по начин, по който ти си reachable, ти си на тяхна страна. Нали, смятам, че това е нещо много важно. Това съответно, освен с проактивност, може да се засили с интервюта, едно в едно, често среща с екипа, дори всеки дневна, нали, това го изисква професията ми, но смятам, че абсолютно всеки, който е в тази, нали, в това положение на фриланс би релейтнал по някакъв начин. Така че тези две неща смятам, че са ключови, изключвайки всички останали умения, стил, технически, дизайн и контекст. Да, разбрах. Много се радвам, че подчерта тази точка за проактивността в комуникацията. Ако аз трябва да направя едно резюме от успешните ми проекти, които
които са се свършили изцяло онлайн, то със сигурност един патърн ще има нещо общо между тях и то е проактивната комуникация и от двете страни. И точно това, което каза, да накараш другата страна да се чувства разбрана и за мен също то се свежда и до това да можем да си обменим нещо без задължително то да е task-based и deadline-based. Защото тогава наистина ставаме много механични, а ние не живеем така, ние сме емоционални хора. И абсолютно. Важно е и в работата ни да се предава това. Да, абсолютно. Което ми напомни всъщност, че до голяма степен за мен това да си успешен в дадена организация или ако ти имаш собствена организация, аз бих казал за себе си, че от 70-80% е people skill, personal communication, personal relationships и останалите 20-30% всъщност са technical skill, дизайн и контекст, в който оперира самата компания. Да, много интересно. Добре, ние примерно сега си говорим за точно за комуникация, за свързване с хора. На това мероприятие, на което бяхме и се запознахме, включително и Алекс, който е тук с нас зад камера, направи ли ти впечатление така, желанието за хората, т.е. на хората да се запознават малко повече от по принцип? Тъй като често не се случват много такива събития и ти също ни каза малко по-рано в наш разговор, че това е важно за теб, да има такива мероприятия, било то на тема, която пряко те засяга, било то на тема, която просто ще позволи да се срещнеш с like-minded people. Ами честно казано, може би от 2015 до 2017 може да се каже, че почти всяка вечер бяха на подобен тип събития. Стил entrepreneurship, стартъп, обмяна на опит, обмяна на различни умения в дадени комьюнитита. И смятам, че е много до лична перспектива. Okay. Защо? Защото преди, когато аз посещавах различни събития, подобен стил, исках да опозная всички в публиката. Исках да опозная всички хора, които са там. Може би преди година и половина, две, си казах, окей, нека пробвам, нали, друг approach. Нека от всички тези хора, които са там, се приказвам с един или двама на това събитие, но нека ги опозная по-дълбоко. Okay. Да. Okay. И нека не от личностен интерес и по какъв начин той за в бъдеще може да ми помогне или аз как за в бъдеще мога да му помогна. Ами нека просто изслушам да видя какво е ежедневието му, по какъв начин, каква е професията му, нали, по какъв начин той оперира, може да има неща, които той има в собствената си професия, използва ги и аз мога да ги преизползвам или по какъв начин мога аз да му помогна. И смятам, че този approach, който съм избрал в днешно време, е по-правилен за мен самия, защото виждам очевидно по-добри резултати. Да, интересно. И по този начин с теб се попознахме малко повече, имахме по-дълъг разговор тогава. Много интересни неща ти ми сподели, имахме немалко допирни точки, което доведе и до този разговор в момента, така че се радвам, че и ти отдели времето и интереса си тогава да разговаряш с нас със сигурност. Добре, влизайки в тематиката на фриланс, разкажи на нашата аудитория, защото това е много съществено и в канала, който обсъждаме и за хората, които го упражняват това на професия. Ти всъщност имаш профил в Upwork и имаш опит там. Може би дори не да конкретизираш с някакви числа, но разкажи примерно как започна, с какво тръгна първо като професия, какво ти е развитието, може би завиждането и така ще си говорим за да. Аз ще разширя темата, но нека започнем от някъде. Да. Знаеш ли, Адаш, много е интересно, защото фриланс IT индустрията, не знам как е в други професии, но знам, че в фриланс IT индустрията, за да навлезеш като фриланс, скока първоначалния е много голям. Тоест, ти поне за себе си знам, че
ти трябва да влезеш с много знания, много умения и съответно първоначално да, и не само първоначално, и в последствие консистентно да показваш добри резултати. Okay. Което в момента, тъй като аз първоначално имах много добър опит като девелопър в добри компании, в добри организации, и за мен е чисто техническо и чисто чисто ти беше на професионално ниво. Да, да. Имах work ethics вече създадени. И когато влезнах в Upwork, моята ситуация беше такава. Аз влезнах с 4, може би 5 годинки опит и си казах, окей, нали, първоначално си казах, дай да видя останалите хора, нали, какво правят, каква е културата. Тъй като едно е да отидеш на интервю, нали, в компания 500 човека, друго е да отидеш в Upwork, където даже и не знаеш какви компания пайват. Да, нали. И отидах, влезнах в Upwork и започнах да гледам хората как се представят. Това и имаш предвид клиентите как се представят или фрилансерите? Другите фрилансери как се представят. И видях един много по-разчупен вайб, отколкото ако отидеш в, да, ако отидеш в една организация. И си казах, окей, смисъл, щом успешните фрилансери се представят по по-разчупен вайб, значи вероятно компаниите търсят такива хора, по-разчупени. И тогава това беше първия ми key takeaway. Си казах, окей. Чисто от ресърч. Да, чисто от ресърч. Казах, нека си го запиша, нали? Да. Да видя как хората се представят с чеклист. Цък, цък, 5 години, 6 години, това цък. Добре, казах си, окей, супер. Така, второто нещо казах, добре, дай да видя сега аз какво имам. И хванах и си го представих, моя опит, нали, отдолу, еди колко си години е в ери, коя си компания, какво, цък, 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 цък. И си казах, супер, давай сега ще апайваме и пускам, нали, пускам CV, пускам мотивационно писмо, обаче не ми се обаждат, хората не ме търсят. Сигурно 10 или 20 позиции, за 10 или 20 позиции апайвам и то за професии, стил, нали, project manager, нали, човек с 2, 3, 5 години опит, 6 нагоре и така нататък. И не, просто не ми се обаждат. Нали, не ми връщат обратна връзка. И ретроспективно аз седнах и си казах, окей, смисъл, има нужда от адаптация. Процесът има нужда от адаптация. Каква адаптация да направя? Съответно. Погледнах си всички cover letter, които бях писал. И си казах, окей, моят стил на писане на cover letter е стария стил на писане на cover letter, който ако отида в компания 500 човека и ще, най-вероятно ще ме вземат, защото казвам колко съм мотивиран, колко съм, нали, така, така, така. Отговаряш по кутийките. Да. Супер. И си казах, хубаво, ама наистина ли искат хората това? Защото аз като отворя една обява, те са написали много кратко в 10-20 реда точно какво търсят. И си казах, добре, сега ще взема тази обява, която е 10-20 реда и ще напиша cover letter точно за нея, 10-20 реда cover letter. Написах го това на сигурно 10 обяви и една обява ми отговориха. И слушам как ми отговаря. Здравей, кога ще можеш директно, нали, да имаме интервю? И аз към брех. Нали, доста бързо се случват нещата тук. Нали. И направихме интервю, не ме харесаха. И аз към окей. Нали, стъпка напред. Нали, едно е по-добре от 0. Да. От 10. Първото интервю реално ти е било и това е може би след 20-30 изпратени предложения с подобрение в точно, стила. Окей, да. Супер. Съответно, после си казах, окей, има нужда от още една крачка, която да направя. Каква би трябвало да е тя? Очевидно,
хвърлям въдица за много високи риби. Okay. Много високи риби. Okay. В Upwork. Да. Може би не съм още техния играч. Така да се каже. И си казах, добре, дай ще се целя някъде по-надолу в началото. Нещо простичко. И виждам, че обикновено хората, които имат много история, това започвам да забелязвам. Хората, които имат много, много история и много проекти, много звезди, нали, много добре оценени от клиентите си, започват да, нали, все повече и повече клиенти печелят. И си казах, добре, очевидно аз да започна с малки клиенти, за да могат те да рекомфърмнат, че аз съм наистина добър специалист, дори и за някаква по-мъничка работа. И след това, нали, малко по малко, хората ще ми имат вече доверие, след като имам изградена история в тази платформа. Тъй като сега съм се добавил LinkedIn профила, но те виждат, че имам ери колко си години в различни фирми, но това е, да, но това е друга, това е друга, друг свят за тях. Същия е, със сигурност знам, че имат LinkedIn тези хора, но, но е друг, друг свят. В платформата да мога да ги убедиш и съответно платформата да работи за теб. Точно така. Пред тях. Точно така. И съответно си каза, добре, аз знам там една project management система, това е било 10% от работата ми на предишната, на предишната позиция, дай ще взема една, един проект от съответно от хората, които търсят такава позиция, и мъничко, мъничко парченце, съответно отидах, взех го, спечелих проекта, започнахме да работим с клиентката, затворих проекта и тя ми написа много добър коментар. Там 5 от 5 звездички или 4 от 4, нямам спомен вече колко е максимум. 5 са, да. Да. И аз си казах, окей, супер, дай сега ще взема още един-два. По-простички е така. Такива, да, фиксирана, да, задача, част твоя проект, не е нищо, да, грандиозно. Супер. И натрупах може би 30 или 50 часа. Mm-hmm. Това е супер малко. Mm-hmm. За мен 50 часа са... Колко? Това е една работна седмица. Да, старта на един проект. Да, старта, старта на един проект. Абсолютно. А, така. И натрупах и по едно време си казвам, добре, да започна да апайвам. Нали, съответно, Upwork ми дадаха някакви звездички, там Top Talent, Raising Star, и си казах, добре, да, да вкарам на нещо по-сериозно вече. Започнах да пускам обяви, започнаха да ме търсят. Хората започнаха да ми отговарят. Започнах да ходя интервю, взех първата си работа като Project Manager. Вече е цялостния проект, да, който ти си търсиш. Абсолютно. Абсолютно. И как се случи, е, съответно един германец, нали, виждам, че фирмата е германска, и ми пише един, нали, да се видим така нататък, да се срещнем, звъни ми, нали, на кол и отсреща българин, съответно, да, от Германия, живее дълго време там. А на български ли започва да чука? Абсолютно, абсолютно, да, и казва, станете си наш човек, взимаме те направо, започваш, нали? Да, и влезнах, нали, с този първо по-малко по-голям проект, завъртях вече колелото. И докато работих за него дори, започнах вече да получавам invitations. И тогава вече усетих, че, нали, имам флексибилитито, гъвкав съм за това да лавирам, както пожелая. И вече оттам нататък смятам, че, нали, стълбичката нагоре беше ясна. От тук нататък вече е лесно. В момента аз не съм активен в Upwork, дори не инвойсвам през Upwork, т.е. затворил съм всички проекти, и в момента е между 4 и 6 обяви на месец имам, в които хората ме канят постоянно. Т.е. получаваш invitation и профила ти получава покани за интервюто. Абсолютно. Да, да, да. Което това е, да, да. Това и аз го забелязвам на това ниво, но много добре описа прогреса ти, точно това, което и ние говорим, наистина началото е най-трудно да се отлепиш от земята. И не съветвам хората да правят компромис с
с работата или цената си, но трябва стратегически да помислиш, окей, нека да хвана или какви са проекциите, които мога да хвана, които да ме отлепят от земята. И ти точно си казвам, няма да е целият този project management проект, който отива месец, два, три, пет, ами ще е нещо, което е фиксирано, бързо ще мога да го свърша, те ще са супер хепи, защото говорят с експерт и, ще, и комуникацията тях, за тях ще е супер лесна. За мен ще е нещо елементарно, някаква weekend, over the weekend работа и съответно профилът ще тръгне. И след това като тръгне, когато ти позволиш на платформата да разбере повече за теб, защото всеки един завършен профил казва на платформата, хей, стане много добър в това, хей, стане много добър в това. И следващия път, когато някой клиент също търси такива профили, ти излизаш и затова получаваш тези invitation-и. И тогава вече платформата работи малко или повече за теб, когато вече си е потренирал. И когато си на това ниво, чисто професионално, като теб с 5 плюс 6 години опит, ти даже повече също. Да, 7-8. Да, да. Е сравнително лесно, защото ставаш, ти ставаш търсения фактор. Тоест, хората търсят теб, а не ти толкова да търсиш клиентите и можеш да лъгираш както така. Благодаря, че го описа толкова добре, наистина беше страхотно. А добре, да, продължи, извинай. Но според мен е много важно, много е важно това, ако си имал, защото предполагам, че хората не стъпват в фрилансинга като първа работа, предположение, може и да има такива хора, но ако имаш култура на, на голяма компания, то тогава много е важно да хваниш, да се адаптираш спрямо начина на мислене на, на компаниите, които са в Upwork. Той е различен. И ако прилагаш същия майндсет, който си прилагал в локалните компании или в нормалните работи, върху хората, които са пуснали job applications в Upwork, много е вероятно да не се случи. Затова опитваш различни начини, по които да се адаптираш за това нещо. И знаеки, че много голям процент от тези компании са стартъпи или скелъпи, т.е. компании от, от един човек до 50 и малко по-нагоре, то можеш да разбереш какъв е начинът им на мислене. Те искат човек, който е високо ефективен, човек, който може да се справя сам, човек, който е self-starter, човек, който има желание да се развива. С добра комуникация. Разбира се, с добра и проактивна комуникация. И всичко останало е контекст. Да, да. Да, всичко останало е контекст, точно. Това са много, много ключови умения. Както каза, ти все пак придобиваш някаква база на опит, работейки в различни компании, в различни проекти, но го има това ниво на адаптация там със сигурност. Допада ли ти това ниво на адаптация? Допада ли ти, че е по-различно? Абсолютно. Виж, според мен е много и до характера на човека. Съгласен съм. Съгласен съм изцяло. Честно казано, фрилансинга предоставя гъвкавост. Но с гъвкавостта идва и риск. Така, ако ти си човек, който обича да е гъвкав, но не обича риска, това най-вероятно няма да е за теб. Но ако ти си човек, който обича да е гъвкав, обича да сменя различни неща, ситуации и в същото време обича риска, то това фрилансинга е за теб. Например, аз ако съдя по себе си, говорейки се дори с приятели предишния ден, за мен, за да съм щастлив в дадена организация или за да съм щастлив in general, има няколко фактора. Или локацията трябва да се сменя, или хората около мен да са различни, или контекста,
да е различен. Едно от трите. Едно от трите да има диверсификация, да, с времето. Да. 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 Колкото за мен, за себе си, колкото нещата са по-различни, толкова по-добре. Аз се чувствам по-добре. Например, в момента, в текущата ми компания и позиция, контекста не се сменя. Но хората се сменят, защото е стартъп, защото е скейлъп, хората се сменят и локацията аз я сменям. Защото когато си фриланс, имаш гъвкавост. Точно така. Имаш гъвкавост и когато си ремоут въркър, ти позволява да си тук, да си там. Да. Това е, окей, това също добре го каза, точно имам нуждата от конкретно количество промяна, която може да ми се случва в работния цикъл, и това го предоставя. Ти даже направи един много хубав коментар, като влезе тук, Стан каза, абе Стан, на мен е надаш, вика, Стан, не съм виждал бюро и сетъп, вика, от няколко години някой да работи. Да. Влизам и виждам и два големи монитора и си казвам, това не съм го виждал доста време. Много олдскул. Да. Виж, то е хубава шега това. То е хубав майтап това, защото ти сега си, както каза, си говорихме, слагаш мака, слагаш втория екран на тебе и си ремонт от всякъде, но същевременно пауърхаус. Да. Найс. Ти сега живееш във Варна. Но ми сподели... Да, всъщност... Да кажем. Временно във Варна. Временно във Варна, основно София. Но желаеш, имаш планове, това нещо да се промени. Разкажи малко повече за тях. Вярвам, че е много интересна историята. Супер. Ами вижте, говорейки си за фриланс и говорейки си за такъв начин на живот, защото... Нали, работата на всеки от нас, с някои малки изключения в обществото, е колко? Половината от живота ни, докато сме будни. Mm. Така ли беше? Да, 8 часа от ежедневието ни, кажем. И работата ти до голяма степен определя начина ти на живот, лайфстайла ти. Ако ти имаш работа, която е локално някъде, т.е. най-вероятно нещата, които правиш странично, и те ще са локално. Нали? Обвързваш, точно така. Една от най- така, една от причините, които на мен най-много ми допада фрилансинга, е, че ми позволява да пътувам. И, както казах преди малко, да сменям локацията си. Съответно това нещо носи и друг лайфстайл, носи и други преживявания, още преживявания, още емоции, още позитивна енергия, разбира се. И свиквайки на стария начин, да кажем нормалния начин на живот, преминавайки от нормалния начин, от локалния начин. Да, от понеделник до петък към другия начин, изисква известна адаптация. Да. Както се говорихме до сега. Но веднъж след като се адаптираш, тогава идват хубавите моменти. Хубавите моменти, в които работиш нещо пред компютъра, дигаш поглед, виждаш планината. Дигаш поглед, виждаш морето, виждаш нещо друго. И съответно това на мен ми харесва. На мен ми харесва аз да съм дълбоко в работата си, концентриран, в момента в който излезна аз да видя нещо ново, аз да видя нещо различно, нещо уникално, което не съм виждал до сега. И съответно, говорейки, нали, говорейки се на себе си по този начин, аз си казах, аз нямам работа да стоя в един град. В даден момент аз не намерих просто причина и си казах, добре, просто от София ще се изместя във Варна, защото знам, че тук вие харесвате морето.
И морето харесва нас. И морето ви харесва, точно така. Разбира се, само една вметка да направя. Гайс, ако Стан е, така да кажем, среден статистически IT експерт от София и той желая истинската свобода да придобие в живота си, къде първо ще учи да придобие във Варна, разбира се? Абсолютно. Нали, това е първата точка. Първата крачка, точно така. И съответно за мене аз си представям моята кариера пътувайки на различни места, различни дестинации, работейки. Това е моето... Това е нещо, което аз искам да правя. Страхотно. Наистина. Но, но... Красив лайфстайл е това, защото ти си в центъра на него. Аз така го виждам. И ти предизвикваш това какво ще е, както каза, като отметнеш погледа, какво ще виждаш. И... Не всеки път ден, но може да е различно често, което е достатъчно да си нон-стоп ангажиран с това и да те кара да си не само по-продуктивен, а, нали, като, как да кажа, продуктивен, колко работа ще свърши за 20 минути или за 2 часа, ами адски много по-креативен. Абсолютно. Тоест, новите неща, които са покрай теб, те минават и предизвикват в това, което създаваш реално. Абсолютно. Да. Интересно. А, добре, къде примерно си работил, така да кажа, къде успешно си работил на различни места така, и къде примерно не толкова успешно и кои са били условията за това? Само бързи интернет ли е условието, има ли други неща? Това е много добър въпрос. Много добър въпрос, тъй като пътувайки и работейки, съответно човек се учи за напред, къде може да работи и къде не. Имаме една серия от проби грешки. Серия от проби грешки и серия от фотографии. Okay. От различни места. Да, от различни места, но една много бърза история. Приятелката ми работи за местна компания, която съответно нали, те работят по час. Тоест започваш 9 и свършваш в 6 или нещо подобно, работят 8 часа. И ние сме февруари месец и ние съответно сме в Испания, на Канарските острови. И ставаме сутринта в 9 без 15 и сме на 3 км в пустинята и трябва да слезем 3 км надолу и в нашия, там където сме отседнали, няма интернет. Окей. Окей, точка номер едно. Така, и в 9 часа ние съответно трябва да започнем. Тогава работя за англичани, това е и тяхното време, т.е. и аз трябва да започна в 9 часа. И съответно за 15 минути, нали, ти само 5 минути екстремно се обличаш. Облякахме се екстремно и излизаме навън и виждаме тротинетка. И качваме се двамата на тротинетката и слизаме надолу и съответно аз мога да си позволя да закъсня, но тя не. И така слизаме надолу с тротинетката, движим се възможно най-бързо с тази тротинетка нагоре по склона. И пълното време казвам, Стан, 9 часа и трябва да се логна. Спирай! Аз съм на пътя, нали, в пустината буквално. Спирам, тя отива, сяда на тротуара, отваря си лаптопа и започва да прави нещо и аз стоя отстрани и оглеждам се. Така една прекрасна гледка, отзад една планина, нали, един хълм и една пустиня. Взимам фотоапарата, отивам и заснемам фотографията, перфектна. И такива спомени, нали, стил да се логнеш 9 часа на тротуара, нали, това никога не можеш да го забравиш. Това е нещо уникално. И съответно, просто после се преместихме, където има интернет, но веднага от такава ситуация ти се учиш. Окей, не мога да...
не мога да работя от всякъде. Трябва на мястото, което отивам, да има задължително интернет. Или наоколо да има място, което съответно като coworking space, като кафе, интернет кафе или нещо подобно. Така, първото нещо. Втора ситуация, преди 10-15 дена. Успяхте ли на тротуара да намерите интернет реално? Или... Хотспот? Да, окей, хотспот. Разбира се. Да, винаги си подготвен. Европа, да, поне да, в Европа. Да, окей. И съответно втора ситуация, отиваме, нямаме интернет, отиваме в кавала, точно 10-15 дена. Преди днес. Отиваме в кавала и нямаме интернет и ние знаем, че нямаме интернет в квартирата. Съответно излизаме половин час по-рано да търсиме място, където да работим. Слизаме надолу по алеята, връщаме се нагоре. Единственото тихо място, което ни се струва на нас е в един бар, да кажем. Влизаме в бара и както във всеки друг бар има висока музика. Както във всеки друг бар. Това е ремарк за всеки, който иска да има такъв лайфстайл. Не работете в бар. Да. Влизаме и съответно, нали, гърците са средиземноморски хора, топли хора и жената казва, да, няма проблем, нали, ще спрем тук. Музиката. Са били по-рано през деня, не е било някакво бурно парти. Да. 9 часа с трента отиваме. И спира тя музиката и сега, нали, приятелката ми започва да и казва, нали, ние ще трябва да работим тук 8 часа, нали, ще споръчаме, няма проблем, цък-цък-цък. Говорят се нещо, аз чувам през едното ухо само. И идва през това време един грък, който разбира, че ние сме българи. Okay. И неговата пък жена, тя съответно е и тя българка, и той говори български. И те се запреказват с моята приятелка. И в същото време аз имам след 15 минути среща. А обикновено, когато аз съм на среща, аз съм фасилитатора на срещата. Тоест, очаква се от мене срещата да е в адженда, да има изпълнена цел и така нататък. Тоест, на мен ми трябва тихо и спокойно място. И съответно, тъй като знаеш, че всички средиземноморски народи са и доста шумни, влиза един негов приятел на този същия човек. И вътре става ето така. Точно 5 минути преди моята среща. И съответно, аз си казвам, тази среща е тоталщата. Но за щастие той излезна, този човек излезна и се успокои малко и казвам на приятелката ми, мило, отивай да търсиш друго място, нали? Тя вика, няма проблем, тя само това чака. И отиде, цък-цък-цък, намери друго място, свършиха ми някои от срещите и се преместихме. Второто нещо. Винаги отидете на място, което е тихо и спокойно. И малко по малко, с разни такива ситуации, малки ситуации, като ти започваш да се адаптираш. Сега, сигурен съм, че когато заминем в Азия, да речем, или в Латинска Америка, там нещата вече са много по-различни. Защото в Европа тук е лесно. Пусна си хотспота, например. Там няма да е така. И със сигурност ми се наложи да посещавам коворкинг спейсове задължително. Тоест не е просто пожелание дали искам или не. И така нататък. Но пък е интересно това с един приятел си говорих скоро. Особено в Азия имат много по-богата такава култура. Особено на интернет кафе кълчър. Мислиш ли, че пък ще бъде по-достъпно да намериш такива места съответно за работа там? Защото ви планувате всъщност да пробвате живот там, всъщност да живеете на там. Да. Абсолютно. Смятам, че ще изисква малко повече планиране. Тоест, какво означава това? Да кажем, че ти искаш да заминиш в Тайланд, например. Смятам, че предварителната подготовка, 90% от предварителната подготовка е ключова за решаването на тази задачка. И обикновено, какво аз смятам, какво се прави в такъв момент, отиваш и виждаш всички коворкинг спейсове и обикновено си има места,
в които, нали, места, градове, в които има сбор на дигитални номади или на хора, които се занимават с предприемачество, стартъпи. И, например, разучили сме, че Чанг Май, нали, Бангкок и Пукет са много известни такива дестинации. И съответно и странични, нали, градове има, които има коворкинг спейсове, но попадайки в друг такъв свят, със сигурност се съобразяваш с това къде има места, на които ти можеш да работиш ефективно. Защото на първо място, водейки такъв лайфстайл, е да се съобразиш с това, нали, къде можеш да работиш, за да продължиш да си sustainable. Но както каза, не е проблем чисто да го планираш, да го видиш, да влезеш в Maps, да си запаметиш абсолютно, примерно, местата. Абсолютно. И ако искаш, не е смол да смениш едно и две такива. Абсолютно. Да. Просто е малко thinking in advance. Да, да. Тоест винаги трябва да с мислене в бъдещето за това къде ще отидеш и какво ще стане и така нататък. Което се подобрява, защото както така ти се адаптираш, учиш се от грешките си и така. И свикваш. Да, и свикваш. И в един момент тая гъвка, тези таскове малки, изобщо не ти тежат, е част от целия фан, предполагам. Но и тут смятам, че това е интересното. Да. Тоест, смятам, че в определена ситуация, пътувайки, ти е хубаво да знаеш къде отиваш, но, но да не знаеш какво ще правиш, какво ще се случи, нали, все пак. А вие сега сте си планували такова пътешествие, ами реално преместване, така да го кажа. Абсолютно. Много интересно. Абсолютно. И мислиш ли, когато отидете, всъщност къде ще се преместите? В Тайланд. В Тайланд. Mm-hmm. Мислиш ли, че когато отидете в Тайланд, ще ви е интересно да експлорнете, да разгледате и други дестинации покрай вас и оттам да практикувате така пътувания близко до вас? Абсолютно. Абсолютно. Тоест, гледали сме някои държави, които са подходящи за дигитални номади. Например, знаем, че Индия определено е дестинация, която ще ни създаде главоболие. Като говорим за това да работиш и да пътуваш едновременно. В Индия има някои места, които дори нямат ток. Нали, няма да говорим за мрежа и така нататък. Знаем, че Тайланд е една много подходяща дестинация за дигитални номади, както и Индонезия. Тоест в Бали в момента има страшно голямо комьюнити на дигитални номади. Така че в зависимост от това какви са мерките в Индонезия след като заминем, тъй като в момента трябва да се вакцинирам там задължително, можем да преминем натам. Но има определени държави в този начин на живот и на работа, които са много ярко откроени. Okay. Например, аз нищо не съм чувал за Виетнам. Може и да има, но не съм чувал. Да. Но е добре да се направи ресърч. Да, да. Предварителен. Да. Тоест, нали, има я тази свобода в този лайфстайл, но тя не е свободата. Хващам си лаптопа, хващам първия самолет и газ, нали, където учим. Ами, знаеш ли, има едно нещо интересно, защото в момента ние се опитваме да видим колко надалече може да стигнем. Okay. Защото като дестинация или като предизвикателство? Като предизвикателство. Защото, нали, ние осъзнаваме това, че да отидеш на определено място или по-скоро да работиш от всякъде, не е точно да работиш от всякъде. И обикновено правим ресърч за това по какъв начин в определени дестинации може да се справим. Например, едно нещо, което наблюдаваме много в момента е, знаем, че Тесла съответно пуснаха нов сателит и имат нова интернет мрежа за Rural Places. И съответно този сателит, него можеш да го вържиш насякъде в мрежата. И един ден, ако решиш да пътуваш с ван, например, можеш да си изкараш сателита отгоре
и имаш 100 мегабита интернет в цял свят по земята. И, да, и това е нещо, което наблюдаваме, например, в момента. Говориш за Starlink, предполагам. Моля? За Starlink. Да, Starlink, точно така. Точно така. И правейки ресърч на такива малки неща, в определен момент, нали, те правят по-флексибъл. Примерно виждам, че има вече преносим панел под формата на телефон, който се разгъва на няколко, на няколко пъти и можеш да си включиш лаптопа. Okay. Ха, колко е интересно. Сларен панел. Сларен панел, точно така. И има разни такива интересни джаджи, които могат да ти улеснат. И с едни хубави noise cancelling headphones, да. Решихме интернета, тишината и ток. Абсолютно. Ами, значи, скоро може да, да работиш от всекъде. Не сме толкова далеч, май. Да, ще видим. Това е, това е интересно, между другото. Предвид, че толкова много хора, както като те дълго от 2020-та, по един или друг начин започнаха ремоут работа, т.е. да не си в офис, все повече хора намират точно стават любопитни от предизвикателствата, които този начин на живот води и съответно, нали, не само предизвикателствата, ами и, нали, позитивните неща, като запознанства с хора, различни места, чисто да си гъвкав. Ние си говорихме малко при това, но според мен може да, да го обсъдим и тук с хората, които ни гледат, а именно България като едно такова място, дори и Варна спрямо за това. Аз лично бях точно в контакт с един човек, който е чужденец, който е точно Digital Nomad в България, дори в Банско. И каза, нали, попаднах на Банско, точно защото я видях в форум като дестинация, нали, България и съответно Банско. Много ми допадна и съответно той отиде там, пробва го, даде си ревюто, даде си коментар и доколкото спомням, беше доскоро, имаха, тя е една от по-големите такива Digital Nomad Group, може би с 150 000 човека. И имаха разговор, където той презентира точно България като такъв спот. По какъв начин мислиш, че, т.е. по какъв начин и с каква презентация ние трябва да, да комуникираме, за да привличаме повече дигитални номади тук в България? Супер, супер въпрос. За мене лично, за да отида на определено място, в определена държава и да работя от нея, нещо трябва да ме привлече там. И смятам, че България е едно място, което би привлякло много хора отвън, които обичат природа, обичат вкусна храна. Таратор. И искат да се запознаят с други хора. Да. То предполагам, че това е част от есенцията, защо някой би искал да пътува, точно да се запознава. Абсолютно. До голяма степен виждам хората, които са около мен, които са чужденци, виждам, че са дошли в България заради спокойствието. Да. Тоест, това е едно от нещата, които ги води. Peace of mind, да. Нали, когато си израснал тук, честно казвам, смятам, че не можеш да направиш обективна гледна точка на това нещо. Съгласен. И виждам, че все повече хора отвън го оценяват и идват в България. Виждам, че в момента в България има много местенца, които започват да се обособяват малко по малко като зони, в които има коворкинг спейсове, подходящи са за дигитални номади, за ремонт въркъри и така нататък. София, Банско, Велико Търново, по спомен. И смятам, че все още има място, или по-скоро посока, или по-скоро път, по който да вървим, за да стигнем. Поне лично моята представа за това как една такава екосистема би работила. Okay. Виждам, че през последните години все повече и повече се работи в тази посока, но доколкото знам, България е четвърта в света по най-бърз интернет.
Това е много съществено. Да, съществено. Което ме навежда на мисълта, че би привляко много хората. Това е приоритет номер едно. Абсолютно. Окей, сега си мислям. Ние даже с него сега говорихме си и обсъждахме за промотирането и организирането на такова място, където тук и във Варна конкретно може да се случи това, за да привлечем такива хора. Та да речем, хващаме с Алекс и правим едно страхотно, брутално, промоционално видео на Варна като място за дигитални номади. Първо, вкарваме бързия интернет и достъпен. Съответно, ти може да имаш 1000 мегабита връзка, да, но може и да имаш 100 мегабита евтино. Не, това не е малко. Какво според теб... Хем те питам като хипотетичен въпрос, хем като директно ми е любопитно. Какво според теб в едно такова промоционално видео като материал, не само видео, но би трябвало да се включи, за да промотира България? Ти каза храната, аз съм 100% съгласен за това нещо. Имаме огромна... Да, няма какво да обяснявам. Също е с природата. Това нещо да се покаже. Мислиш ли, че има и кои биха били отличаващите други фактори, които ти като представиш, че си един чужденец от Германия, който гледа едно такова видео и казва, окей, искам да отида на това място. Кои биха били тия отличаващи фактори? Смятам, че в живота на всеки един човек, освен работа, така, има и ентертеймент. Да. Okay. Тоест, като говорим за храна, нали, едно от нещата, смятам, че е добре да се помисли в насока какви са, какво един чужденец би намерил интересно в България. Recreation, може би, да отиде да посети разни места наоколо и все пак е на морето, нали, това би го довело. Всякакви начини за забавление, стил да отиде да скочи с парашут или да кара кайтсърф, или виждам даже, че започват да има и академии по сърф тук в България. Може би този човек обича планината. По-скоро според мен е важно да се насочим, нали, въпроса да е какви са нуждите на този човек. От какво има нужда той? Това да се покрие. И да се покрият и тези нужда, да, точно, цяло, да. Точно така. Обикновено този дигитален номад или този човек, който дойде да работи тук, той би работил за известно време тук. Да кажем от един месец до година. Примерно, или две години, да кажем най-много. След това, обикновено тези хора имат такъв начин на мислене. Аз ще отида в определена среда, ще взема каквото мога за известен период и след това ще отида в друга среда, защото света е голям. Абсолютно. Обикновено. Сега, тук въпросът е, първо, какви са базовите нужди на един човек, okay, такъв. Тоест, базовите му нужди са той да има инфраструктура, да му предоставим инфраструктура, за да може той да работи. Тоест, какво беше? Да има добър интернет, да има къде да спи, да има вода, храна, много важно. И на второ място вече са как ще се забавлява този човек след работно време, какви са му интересите, хобита и така нататък. Събирайки цялото това нещо в един пакет, смятам, че това ще привлече много хора тук. Например, Тенерифе на Канарските острови и Гран Канария са острови, които са сравнително млади в това нещо. Да кажем, правят го от 5-10 години, но в същото време са си изградили една перфектна екосистема за това. Защо? Защото първо те имат добър климат и са съобразили с това. Това не е нещо, което ние сме в контрол с него, но в същото време те са създали co-living spaces там. Okay. Co-living spaces. И когато отидеш, ти си плащаш за цял пакет.
Какво означава това? Плащаш там 6-700 евро за един месец, ти живееш с хора, с други хора, които са си платили също. Имаш място, където да работиш с бърз интернет. Имаш храна, която ти я доставя долу на бюфет. Имаш топла вода и така нататък. Плюс сутринта имаш йога практика и медитация и разни други неща. Ето kind of entertainment частта. Точно така. И в същото време самия co-living space, той организира събития, в които всяка сряда вечер посещават еди кой си бар. Ха! Дали няма да отида? Да дам там известна 6-700 евро и да не са притеснявам за абсолютно нищо, естествено, когато искам да отида да ям на друг ресторант. Но това е цял един пакет задоволяващи нужди, които иначе аз би следвал да отивам и да си ги сам да си ги ресърчвам. Това е много съществено. Да, естествено, някои хора предпочитат да го правят това. Но... Да, не, то не е лошо, но ти и в смисъл, този пакет ти пак го намираш в твоя си ресърч. Абсолютно. Та няма как без ресърча, но ето точно, той е конкретизирано с target audience и всичко, което ти е необходимо. Абсолютно. За това нещо. Да. Абсолютно. Okay. Тук аз дадох пример наистина с видеото, защото ние най-вероятно ще направим нещо такова, но по-скоро наистина точно това си мисля какъв е package of services and communication, който един човек такъв трябва да получи, за да бъде убеден и нали, да му се запали любопитството да поне пробва, нали, да види, както каза, някакъв определен период от време. Добре, имам друг последващ въпрос по тази линия. Кои са, примерно, каналите, в които едно такова място може да се промотира? Тоест, къде дигиталните номади си търсят такива подобни места, за да можем пък и да се позиционираме там? Да. Или да започнем някакво позициониране поне. Да. Супер. Ами, това, което ползвам аз, защото съм сигурен, че има и други канали, на първо място има платформа, която събира всички коворкинг спейсове в света и коливинг спейсове на едно. Тоест, отиваш, влизаш, показва ти Google Maps, в който има всички коворкинг спейсове в Индонезия. Примерно, или в Мексико. Чуваш съответно. Платформата само за това ли се фокусира? Да дава информация за коворкинг или по-обширно за Digital Nomad Lifestyle, така да го наричам? Само върху това е фокусирано. Само, да, okay. само коворкинг спейсове и коливинг спейсове. Съответно, това е едно от местата, честно казвам, не знам колко е известна, нали, сред тези среди, но на мен лично ми помага. Защото аз мога да отида, да влезна, да видя къде има коворкинг спейсове, можеш да си букнеш оттам директно място в самия спейс и да се стоиш. Как се казва? Какво е името на платформата? Да го видя по-късно. Ще поставим някой линк долу в описанието. Да. Другото има Slack комьюнитита, в които съответно влизайки виждаш всеки човек от къде работи той. И съответно, комуникирайки с него, там хората са супер open-minded, буквално всеки влиза в General канала и почва и казва: здравейте, не съм в България, някой иска ли да се видим? Съответно, аз съм Ири какъв си, нали, казва, примерно, social media експерт. Аз съм в България днес, в Банско. И кога хора, които са в България, в Банско, съответно, веднага са намачват, но мисля, че така се казваше към едно. Digital Nomads в Slack. Да, Digital Nomads. Да. И другото нещо, и третото според мен най-важно нещо е да познаваш такива хора. Okay. Да познаваш такива хора, защото обикновено, когато започнеш да пътуваш, там има пътуващи хора също. И от човек на човек ти съответно разбираш къде можеш да отидеш, какво можеш да направиш и така нататък, нали? Което смятам, че е по-важно. Нали? По-важното, тъй като виждаш real life experience. Човек ти споделя кое работи и кое не. Нали? И безпристрастно ще даде тази информация, което е важно. Тоест не е да го прочетеш във форум, който може да е, нали, платена статия или нещо подобно. Да, да.
Това е интересно. Абсолютно. И някакви Instagram, Facebook страници със сигурност ще помогнат също. Да, да. Със сигурност. Интересно. Какво би казал за коворкинг спейсовете от гледна точка на... Защото, окей, коворкинг спейс, повечето хора знаят, нормално място, където събират се хора да работят, самостоятелно има хубави интернет, хубавото кафе. Кое в твоя опит е отличавал някакви такива места, което е казал, ей, наистина, като чух на това място, се чувствах страхотно, защото хикс и игрек. Имаш ли такива спомени и да. Наблюдения? Абсолютно. Според мене, един коворкинг спейс е равен на хората, които са вътре. Okay. Това е. Да, това е ключово за мене. Значи има много. Виждал съм страшно коворкинг спейсове. Безплатен обяд, много готино бюро на 16-ти етаж на или коя си сграда. Много готино изглежда на снимки. Влизаш вътре, така, така, така. И вътре има между 5 и 10 човека, които основното нещо е да се цъкат пред компютрите. Mm-hmm. Нали? И няма социал елемента. Тоест, за мене най-добрите и успешни коворкинг спейсове, не съм в бизнеса, този бизнес, не знам, но ако има готини хора вътре, успешни, хора, които търсят, хора, които споделят, хора, които имат какво да кажат, това е номер едно. Номер едно нещо, което привлича и други хора да дойдат. Обикновено хората, които са в коворкинг спейсовете, са или стартъпи, или фрилансери. Ремоут воркъри, пътуващи. Да. Да. И нали, там е вече малко upwork майндсета. Нали. Да, с разчупеното представяне, с комуникацията, проактивността. Точно. Точно така. Няма го корпоративния. Да, да, да. Не е офис елемента. Да, със сигурност. И едно нещо лично, лично важно за мен, когато съм ходил по коворкинг спейсове, е да допускат куче. Окей. Okay. Да. И винаги съм ходил на места, които е имал. Имал. С твоя куче или да си играеш на другите хора? Не, с куча. Да. Защото може и не искаш просто. Да. И, нали, просто това е нещо, което е, нали, лично, лично за мен, но смятам, че това също допринася за, за това колко open-minded са, са хората, тъй като, ето, давам пример. Давам пример. В последния коворкинг спейс, в който съответно бях в София, пиша по Фейсбук: здравейте, имам хъски, нали, много е послушно, може ли да дойда с него? Да, да, няма проблем, даже хората ще се радват. Така. Дойдах във Варна и пиша тук на друг коворкинг спейс: здравейте, имам куче хъски, може ли да дойда с него? Ами, за съжаление, няма да може да, няма да го допустим, защото има хора, които евентуално ще се страхуват. Ми казвам, добре, а в сайта съответно е обявено, че коворкинг спейс е dog friendly. Okay. И което за мен е, нали, аз съм критичен към тези работи. Критичен съм. Да. Съответства. Да, да. Критичен съм и към градския транспорт във Варна, които не допускат кучета. Не допускат. Да. А в София е окей. Okay. София а, може. Да. Okay. Но това е друга тема на разговор. Не, виж, пак е интересно, защото това са пак дребни елементи, които абсолютно са в ежедневието някакво, защото ние наистина може да си говорим, да, успешно е, може да работиш ремонт, нали, случва се, не е нещо вау. Няма нужда да убеждаваме хората в това, ами точно и тия дребните елементи пък са съществени. Ще кажеш на тебе, е дилбрейкър, в крайна сметка. А пък ето сега някой може да отиде и да търси co-working spaces, където са dog friendly, да ходи да си играе с някой куче, просто защото нямаш от. Абсолютно, да. Вайба е друг. Да, да, да. Вайба е друг. Със сигурност. Как показваш, че си open-minded, ами като допуснеш кучета и котки в офиса? Със сигурност. Един начин. Не казва, нали, не... със сигурност не е фактор за съдене, но е... Част от. Част от. Да. Със сигурност.
Интересно. Добре, аз ще те върна малко към професионалния ти характер, който също е насочен към и фриланс, и Upwork. Първият ми въпрос е, пробвал ли си други платформи или по други начини ти да бъдеш фрилансър? Било то директно с твой нетворк, т.е. да си влязъл в комуникация с човек, който има нужда от твоите услуги, било то през комьюнитита, през или други платформи. Имаш ли проекти извън Upwork, които са фриланс проекти реално? Честно казвам, не. Окей, Upwork е... Това е нещо, от което е работил до сега за мен. Виждал съм TopTal. Да. Ще да те питам за него. Да, точно така. Виждал съм TopTal, но не съм кандидатствал все още. Виждам, че има професионалисти на високо ниво. Честно казвам, колко е така, не мога да кажа. Но смятам, че в даден момент бих опитал да видя. Аз бих те съветвал, чисто от любопитство, вече си обиграл играта, пречупил си от corporate към freelance mindset and communication, и другото, което е поне това, което те клеймват, е наистина топ подбран pool of talent, което е интересно съответно да бъдеш в този pool of talent, така че ще го препоръчвам. Да, да, да. Бих опитал. Добре, примерно, ако аз съм Project Scrum Manager и стартирам в Upwork. Имам няколко години опит съответно, защото може би даже би било, ти би потвърдил или отрекал, но би било близко до невъзможно да няма много опит в тази сфера и да тръгна с това първоначално, не е много възможно. Какво примерно при старта би ме съветвал? Ти каза някои неща, които ти си пробвал и ти си изкарал като заключение. Примерно да разбия големия проект на може би малко по-таскове и в такива да се фокусирам само за да потръгне проекта. Но кои като лични качества и конкретика, примерно може би в комуникацията, ти би сложил фокус и би посъветвал някой, който иска да се занимава с това на фриланс база? Ами... Ще дигна една абстракция малко по-нагоре и не искам да се фокусирам върху професия. Окей, да, супер, да. Супер. Защото навлизайки в професия, това ще го направи прекалено специфично. По-скоро да кажем за човек, който е в IT индустрията. Добре. Да речем, да, супер. Човек, който е в IT индустрията. За мене е важно човек, както споменах, на първо място да е проактивен. Работейки в компании, които работят с фрилансъри, виждам една основна тенденция. И тя е, че обикновено хората, които не са проактивни, бързо се тръгват. Обикновено хората, които са проактивни, бързо се качват нагоре. Тоест, имайки предвид, че това са стартъп скейлъп компании, ти си в една позиция, в която си много на кантар. И на къде ще наклони кантара, зависи изцяло от тебе. Тоест, и идва второто нещо, тоест, дали ти най-бързо и точно можеш да намериш нуждите на твоя клиент. Защото много често може да ти се случи така, че клиента идва и казва, бе, сега, примерно, можеш да ми направиш дизайн на ето тази чаша. Дава ти част от спецификацията на тази чаша. Да, но в същия момент, комуникирайки си, естествено ти може или не може да приемеш част от съобщението или цялото съобщение и винаги има discrepancies, разминавания. Според мен това е много до опит, но и също така е до лично качество. Не просто да си проактивен, но и да задаваш правилните въпроси, за да може да разбереш и третото нещо, точно какво този клиент иска. Тоест,
Ако той ти каже, искам бяла чаша с синя дръжка, тогава ти го попитай, до кога го искаш. Той ще кажеш, до 10 дена. Ти му представи точно бяла чаша с синя дръжка. Нито повече, нито по-малко. Защо? Ами защото ако му дадеш повече, той няма да каже, е, виж... Ти си ми дал повече. Да. Човека иска бяла чаша с синя дръжка. Да. Предостави му точно това, използвай другото време за, друго, за други неща. Може да са проекти, може да се учиш, може да е нещо друго. Но винаги спазвай или изслушвай изискванията на клиента и предоставяй точно това, което той иска. Нито по-малко, нито повече. Тук мога ли да направя една вметка, която бих искал да не умесваме с over-деливърването. Защото често, когато и говоря с други хора и аз, т.е. когато говоря с хора, които съм наел, и когато говоря с хора, които искат да се занимават с фриланс, и това, което аз съм правил и правя, е малко или много едно consistent over delivery в overall сервиса. Обаче сега тук искам да го разграничим от това, което ти каза, защото то е много съществено. Защото много хора с желанието си да over deliverнат и да направят нещо, те ще представят чашата, която е с бяла чаша, синя дръжка, ама и с син надпис. И това за тях ще е over delivery, аз нали направих повече. Но е много съществено, много важно да дадем това, за което изрично са ни казали, че искат, и след това, ако ние сметнем за добре и то е обосновано, ние да кажем, хей, виж и другата бяла част с синя дръжка, но може би нещо, нали, аз добавих нещо от мен, какво мислиш, нали? Ако искаш, мога да го ползваш. Или, примерно, over-delivery в комуникация, в дедлайн, дори в разписване на имейл. Нали? Дори там може да се over-delivery. Исках това да изчистя, за да не се обърка някой, защото ти каза, нали, да предоставяш точно това, което са ти казали, не повече, не по-малко, и някой си каже, окей, да, ама другия стан ми вика over-delivery, нали? Да. Да се разграничи това, защото вярвам, че... Абсолютно. Един пример, който мога да дам, една от първите ми клиентки, които беше през платформата, тя искаше да се сетъпни project management системата и да работи с нейн клиент, който тя сертифицира по ISO сертификат. И те са 10 човека в тази организация. И съответно, аз винаги съм работил с екипи, които са по 50, 100, 200 и нагоре човека. И когато аз правя едно нещо, аз мисля в перспектива това нещо, по какъв начин може да скалира. И в даден момент, нали, работата, която тя ми даваше и другата работа, която имах, стана малко тумъч. Разбираш? И аз съответно и казах, значи виж, мога да постигна тази цел, която ти искаш. Тоест, ти искаш цел Хикс. И направих както ти каза. Но, ако искаш след 3 месеца това да ти спести 50 часа работа, мога сега да инвестирам 3 часа повече и след 3 месеца няма да имаш 50 часа работа, когато имаш еди колко си юзера повече. Да. И тя каза, супер, направи го. Добре. Давам ти още 3 часа за този дедлайн. И аз казах, перфектно. Хем аз си улеснявам работата, защото утре аз ще трябва да свърша тези 30 часа. Да. Хем тя е окей с това нещо и знае, че аз мисля в in advance. Това е, да, добър пример и точно е много съществено, защото това за мен е като наша отговорност, като експерти от другата страна, да дадем нашия инпут за това, което клиента не може да вижда. Тоест, нали, не че не може да, но нали, няма капацитета, нали, за това работи с хора в наша индустрия. Абсолютно. Да. И това също виждам, че
се оценява на ниво, което е, окей, този човек що може да си свърши работата, но и съответно да мисли за мен, човек аз, който му се доверя и друг път. И за по-сложни неща, за по-големи, да го попитам за каквото и да го. Така е, интересно. Да. Хубаво каза, че едни от качествата така могат да са за цялостно за IT индустрията, но какви по-скоро като трудности, челенджи си намерил в точно такъв фриланс проектите, които да, в твоята индустрия по-специфично? Да. Ами, едно от нещата, както казах, е комуникацията. Съответно, да, при ремонт екипите е малко по-различно е. Комуникацията не е същата, която съответно е наживо. Това е, спор няма. Нали, учийки people skills и развивайки се в тази сфера, виждаш, че едни неща работят наживо, една цяла вселена работи наживо и една цяла вселена работи онлайн. И ти си някъде по средата на това нещо, като говорим за комуникация. Другото нещо е, че много голяма част от компаниите там, както споменах, са скейлъпи и стартъпи. Тоест, рисково или по-рисково е това да работиш за такава компания, отколкото да работиш за добре установена, стабилна, локална компания. Пак казах, това може да е плюс, може да е минус. Като казваш рискове, можеш ли да кажеш какво точно имаш предвид? Какви тип рискове? Ами да, абсолютно. Давам един жив пример. Един мой колега, точно преди месец и нещо, може би два, стартира в компанията. Човека security, head of security в Microsoft. Човек базиран в Лондон, съответно го наеха да направи абсолютно цялата инфраструктура на компанията. Започна много сериозно човека и месец и половина по-късно получаваме съобщение в Slack, че въпросното момче от утре няма да е на работа. И това е риск. Защо е риск? Ами защото съответно те не можаха да се разберат с C-level екзекутива. Той какво може да предостави, какви са очакванията и съответно от утре ти си на друга позиция. И колкото и професионалист да си, тук вече виждаш, че нещата не се свеждат точно до професионализъм. Ами се свежда до това дали може съответно очакванията да се и хората най-вече да се. Това конкретно може да го разгледаме от няколко страни. Какво имам предвид? Динамиката в фриланс начин на работа включва резкия старт и резкия край на проекти. И това е както примерно като тоест, примера, който ти даде, но същото нещо важи и когато ние примерно имаме желанието да работим реално с различни проекти. Тоест, ние имаме възможност точно да стартираме бързо работа с различни проекти или съответно, когато пък ние нямаме желание да продължим нещо, защото на нас не ни допада, това нещо да се прекрати. А същото нещо е, по мои наблюдения, е най-същественият проблем и тревожност на бизнесите, които работят с фрилансъри. В този случай, може би, компанията не е предоставила условията на фрилансъра, примерно. Само че това, което визирам е това, когато компанията предлага условията, те се разбират нещо, но човека решава просто днеска за утре не го търси, няма значение, нали, без значение до къде е работата. Да. Това внезапно изключване на фрилансъра от проекта е най-големият риск пък от страна на бизнеса. Тоест, ето нещо, което е по средата, но погледнато от различни точки, всъщност е риск и наистина и за двете страни, зависи, нали, спрямо ситуацията. И
И така, за мен е едно от нещата, което също наблягам, когато комуникирам с хора, а именно, нали, имайте го това предвид. Не поставяйте човек в такава ситуация. Не е окей. Нали, не е окей. Дори един проект, който ние имаме, да се провали. Или да не се случи успешно. Така, така. Може и да не се провали, може просто да разпадне по един или друг начин. Нека да го направим по такъв начин, така че да имаме възможност да комуникираме с този човек утре или съответно той с нас. И фокус върху отговорността. Тоест, ние сме фри, но тази свобода всъщност изисква и отговорност. Не можем просто да, нали, да изчезнем по този начин. Знаете ли, аз тук имам един коментар, който винаги го споделям. И то е за любовта. Че любовта се доказва всеки ден. Тоест, за да запазиш един човек до себе си, всеки ден ти трябва да даваш на него. Трябва да го обичаш всеки ден. Не просто един ден го обичаш, друг ден не го обичаш, третия ден малко така, а всеки ден по-малко, но става. Така и с цветето. Цветето трябва да го поливаш всеки ден. Ами, смятам, че същото нещо важи и за организациите. Тоест, ако вземем една компания, за да задържиш даден служител, ти трябва да го обичаш. Трябва да намериш от кого има нужда той и съответно да го задържиш. И е много двустранен процес. Тоест, ние като фрилансъри, да кажем, е хубаво да държим на това, съответно да се отнасяме сериозно към нашата работа, независимо, че никой не те вижда и така нататък, че си свободен, фриланс. Но в същото време и компаниите, от друга страна, е добре да предоставят условия, които съответно да задоволяват тази нужда. И много често, не съм попадал в такива ситуации в момента, но много често знам, че компаниите, които предоставят фриланс услуги и се търсят фрилансери, обикновено са компании, които са готови да дадат много добри условия на хората, за да ги задържат и работата да бъде добре свършена. Да. Окей. Това е да, интересно. Точно трябва да е двустранно е абсолютно и ние можем да, т.е. ние сме отговорни само за нашите действия, само за действията от наша страна, но съответно, нали, да избираме с кого работим и дали от срещната страна срещаме това. Та поне имаме и тази свобода за този избор. Нищо, че не можем да сме отговорни за какво ще направи тази организация или този работодател, но може да сме отговорни с кой искаме да работим, което е друг такъв key take, който сега, аз на тебе ще задам въпроса, който всъщност е, нали, кое е най-важното и най-ценното нещо, което фриланс ти дава? Кое е най-важното нещо? Ами да, което ти намираш в фриланс, което ти дава, което може би не би заменил или би заменил за нещо много по-друго, нали, съществено, но ти е изключително ценно. Нарича се едно нещо и то е най-важното след здравето и се казва свобода. Това е. Това е. Като цяло не можехме така да започнем и да приключим. Да, да, да. Съгласен. Съгласен и от гледна точка на, че аз съм го осъзнал за себе си. Гледна точка на това, че много често чувам хора като теб да го казват и е нещо, което всъщност ние искаме да споделяме на хората за нещата зад кухнята, в кухнята, нали, по-скоро, и за не толкова розовите неща, но и за тези, които всъщност ни мотивират в някоя по-дълга вечер да се събуждаме с усмивка, не с притеснение и с проблеми. Абсолютно, но виж, смятам, че и това е много и до начин на мислене. Не е за всеки, да. Трябва да ги имаш този характер, тая разчупеност. Най-големия фактор, който виждам, извинявай, че те прекъснах, най-големия фактор, който виждам като разлика, защо едни хора им допада или не им допада начинът на фриланс, е
сигурността, по-скоро. Mm-hmm. Тоест, ако аз съм човек, който има нуждата от тази сигурност, то най-вероятно съм човек, който няма да харесва съответно несигурността, което пък някои хора го виждат като предизвикателство и нещо, което се справят лесно с това предизвикателство, е несигурност. Смятам, че тук има един много голям фактор, който се казва проактивност. И това е дали си човек, който се самомотивира, човек, който може сам да върви в определена посока, или си реактивен човек и човек, който, нали, трябва някой да му виси на главата, нали, да му казва сега направи това, и той пита, ама как да го направя, и ти му казваш, нали, сега така, и той вика, ми добре, ама това така ли го искаш, нали? So, в даден момент аз винаги съм си представял фрилансъра като една светулка в гората. И гората е много голяма и е тъмна вечерта. И светулката, когато върви, ако стои на едно място, тя до никъде няма да стигне. Но светулката вижда, че когато се движи и когато свети, пулсира, тя започва и вижда други неща. И в даден момент тя има карта на гората и знае вече как и по какъв начин да лавира в нея. Знае, познава гората. Познава гората. Ами, това се случва чрез проактивен начин на мислене. Да, да. Харесвам, че се върнахме отново към проактивността, защото смятам, че това наистина е ключово. И хора като теб, които са такива проактивни, намират удоволствието от тази среда, те да имат възможност да си бъдат проактивни нон-стоп. Абсолютно. Защото когато си на работа, както ти каза, трябва ми разлика в локацията, в хората или в заданието, в конкретиката на самата работа. Ако имаш тази монотонност там, ти нямаш фреймворка, нямаш средата, с която да си покажеш тази проактивност или креативност или някаква активност, така да го кажем. А си точно това статично растение, изкуствено, което просто изпълнява, нали, конкретна функция. А не, да. Но пък този заряд, който ти дава тази среда, точно е... Да. Мен също ме движи. Мен също ме движи. Да. Nice. Много хубав разговор имаме с теб, между другото. Малко попромени се от това, което ти споделих като конкретика, но всъщност доста по-разширихме и се радвам, че изкарах и тези неща от теб, които научах в движение. И със сигурност ще се радвам да видя къде отива прогреса ти и да разказваш още за него и за тях. Hey, аз се радвам да споделям, разбира се. Абсолютно. Добре, като заключителни думи от твоя страна, какво би посъветвал като едно на ръка, може би майндсет, друго нещо практическо, което трябва да се случи, ако аз имам опита към Scrum, към Project Management и искам да вляза с вратите, как се казва, в фриланс света, какъв би бил твоя съвет, твоя стейтмент? Не се чудете, давайте. Okay, защото, да, е приключение се. Да. Така е. Супер, завършък. Да, свободата си изисква и действие, и отговорност за това действие, но се отплаща със сигурност. За мен беше изключителна радост да интервюирам Стан тук в нашия офис и да чуя неговата история и също бъдещи планове. Ако на тебе ти е било интересно, задължително харесай това видео и ни сподели в коментарите както нещата, които най-много са ти направили впечатление от историята на Стан, но също и ако искаш да видиш други професионалисти и експерти, които да поканим в нашия канал тук, за да споделят техният опит. Благодаря ти за отделеното време, сподели това видео с някой, който знаеш, че ще му е интересно и полезно, както е било на теб, очаквам те в следващото видео.